Събрахме ли се? Чудесно. Уважаеми колеги, скъпи гости, скъпи колеги от Северна Македония, за мен е удоволствие и огромна чест да открия тази работна среща, която в бъдеще, дай Боже, да прерасне и в едно тържествено заседание между двата общински съвета. Тук сме, за да потвърдим дългогодишната дружба между двете общини, община Кюстендил и община Крива Паланка, добруването между нашите два народа и да покажем, че границата не може да ни разделя по никакъв начин, защото всячески си помагаме едни на други. Идеята на днешното събиране е да поставим основите на едно по-тясно сътрудничество между двете общини. По-тясно сътрудничество, изразено в различни проекти, които се случват вече от години. Това са именно вече два осъществени проекта в предишни програмни периоди и един нов, който тепърва започва да се развива. Като примерите са за проектите, осъществения проект между двете общини, който е в един от предходните периоди, свързан с велоалеите, които са направени в град Кюстендил и в град Крива Паланка, а сега и новия проект, който е по трансгранична активност, интелигентен туризъм в област Кюстендил, Крива Паланка и Невестино. В общи линии идеята за днешното събиране е на двата кмета. Благодаря и на двама ви. Благодаря за това тясно сътрудничество, което отива между вас и че си помагате един на друг. Това означава, че и нашите съграждани, както и от години наред, си помагат и ще продължат да си помагат. Ще дам думата на колегата, господин Милет Райковски, за да открие и той заедно с мен днешното заседание. Господин Трайковски. Благодарам председателя. Благодарам председателя. Добър ден и от мене на сите. Почитувани домакини, почитуван градоначалник на община Кюстендил господин Огнян Атанасов, почитуван председател на Совет на община Кюстендил господин Димитър Велинов, почитуван заменик градоначалник на община Кюстендил господин Николай Дочев, почитуван градоначалник на община Крива Паланка господин Сашко Митовски, почитувани съветници от съветите на община Кюстендил и община Крива Паланка, почитувани ръководители на общините от община Кюстендил и община Крива Паланка, почитувани медиуми и драги присутни. Денеска отвараме едно ново поглавие во односите помеѓу два блиски природно поврзани градови, Крива Паланка и Кюстендил. Особено ми е драго што после подолг период повторно се создава иницијатива за поголемо приближување и заедничко делување меѓу нашите општини. Она што денес го правиме на локално ниво нека биде пример за тоа како треба да се гради една политика на доверба, разбирање и добрососедство. Политика што ги поврзува луѓето и што отвара нови перспективи. Таму каде што постои потенцијал, понекогаш е потребна само мала иницијатива за да се направи голем чекор напред. Затоа ми е особено драго што ова иницијатива доаѓа од два соседни града, водена од двајца амбициозни градоначалници кои имаа визија да размислуваат пошироко и да постават цврста основа за идниот напредок на граѓаните од двете страни на границата. Честопати слушаме дека граѓаните на Македонија и Бугарија имаат блиски односи, пријателства и непосредна поврзаност, а дека политиката понекогаш создава дистанца. Ако навистина топката е во рацете на политичарите, тогаш денес ние имаме можност да покажеме дека сме на иста страна со нашите граѓани, на страната на поврзувањето, пријателството и заедничкиот развој. Но денешниот настан не треба да биде само символичен момент. Тој треба да биде почеток на еден подинамичен процес на заедничка работа. Тоа им го должиме на нашите граѓани, кои очекуваат конкретни резултати, нови можности и подобри услови за живот. Живееме во време во кое што се соочуваме со слични и исти предизвици, безбедностни, економски, еколошки и обштествени. Нашата обврска е тие предизвици да ги надминуваме заеднички и да изнаоѓаме решенија што ќе носат напредок за луѓето од двете страни на границата. Особено ме радува што денес разговараме за конкретни потенцијали и можности. Постојат многу теми што природно не поврзуваат. Развојот на економијата, туризмот, промоцијата на нашите природни и културни богатства, размената на економски добра, но и размената на знаење, искуство и добри практики.
Крива Паланка и Ќустендил се градови со богата историја, со културно наследство и со луѓе кои од секогаш знаеле да живеат и да соработуваат едни со други. Нашата географска близина е предност која треба да ја претвориме во реални можности за економски развој, за нови инвестиции, за туризам, за културна размена и за поголема поврзаност на нашите заедници. Во денешна Европа токму ваквите локални партнерства се двигатели на развојот. Преку прекуграничните иницијативи, заедничките проекти и размената на искуства, локалните заедници создаваат нова вредност за своите граѓани. Токму затоа е важно нашата соработка да продолжи со конкретни идеи, со конкретни проекти и со заедничка визија за еднината. Соработката меѓу соседите никогаш не е само политичко прашање. Таа е прашање на визија, на одговорност и на зрелост. Таа значи градење на мостови наместо ѕидови и создавање нови можности наместо подолу. Нека денешниот ден биде почеток на едно посилно партнерство меѓу Крива Паланка и Ќустендил. Партнерство кое ќе донесе нови идеи, нови проекти и нови успеси за нашите граѓани. Денес заеднички од Ќустендил испраќаме јасна порака, дека кога постои доверба и визија, соседството се претвара во партнерство, а границите, наместо линии на поделба, стануваат мостови на соработка и пријателство. Ви благодарам. Благодаря, колега, за хубавите думи, които и вие изложихте. Уважаеми колеги общински съветници, искам сега да дам думата на двата кмета на град Кюстендил и на град Крива Паланка. Господин Атанасов, имате думата като домакин. Уважаеми господин председател, в знак на добросъседство и в знак на гостоприемственост, аз ще дам първо думата на господин Митковски, въпреки че по дневен ред първо съм аз. Господин Митковски. Почитуван колега, градоначалник на Ќустендил и мой драг приятел Огнен Атанасов, почитувани председатели на советите од двете општини, почитувани советници на Ќустендил и на Крива Паланка, цените представници на локалните самоуправи, почитувани представници на медиумите, дами и господа. На самиот почеток сакам да го споделам моето чувство на среќа, возбуда, но и искрено на гордост. Верувам дека и вие го споделувате сите овие заеднички чувства. Затоа што токму денеска правиме значаен чекор кој што ги зближува нашите два града, но и македонскиот и бугарскиот народ. Нека овој момент биде символ на пријателство, почит и искрена соработка меѓу нашите народи. Дозволете ми уште на почеток да изразам мојата искрена благодарност за топлото гостопримство и одличната организација на овој работен состанок тука во Ќустендил. Верувајте дека навистина се чувствуваме пријатно, како дома, меѓу искрени пријатели и партнери. Оваа срдечност и внимание се најубав доказ дека за блискоста и почита кое што ја негуваме. Затоа ви благодарам искрено од мое лично име, од името на советниците и од општинската администрација во Крива Паланка. Денешниот ден представува многу повеќе од формален или административен настан. Тој е израз на една политичка зрелост, визионерска одлучност и искрена подготвеност границите да не ги гледаме како линии на разделба, туку како простор за поврзување, развој и заедничка перспектива. Од самиот почеток со мојот драг колега Огнен Атанасов немавме никаква дилема дека сите ние, и лично и како представници на новите генерации, имаме обврска да покажеме дека можеме да разговараме отворено и со почит, внимателно да слушаме и заеднички да носиме одлуки во духот на довербата, соработката и солидарноста. И верувам дека токму таквиот пристап создава мостови меѓу луѓето и отвара нови можности за нашите градови и за нашите граѓани, со искрена намера за пријателство, напредок и заедничка иднина. Знаевме и пред овој ден, а денеска сме се уште посилно убедени дека партнерството, соработката, почита и меѓусебната поддршка
се нашите најсилни вредности и принципи по кои ќе се водиме во иднина. Уште поважно, искрено посакуваме овој дух на разбирање и пријателство да биде позитивен пример и охрабрување за двата народи. Јасно, отворено и без предрасуди, со разум, но и со срце. Испраќаме силна и искрена порака дека локалната самоуправа може да биде вистински темел и двигател на добрососедството, стабилноста, но и на европската соработка. Денеска не зборуваме само за намери. Денеска поставуваме цврсти темели за системско, сеопфатно и долгорочно партнерство, темели изградени врз доверба, меѓусебна почит и искрена желба за заеднички напредок на нашите заедници. Нашите два града не ги поврзува само географијата. Не обединуваат културните нишки ткаени низ времето, заемно почитување изградено низ генерации и длабока свест дека напредокот има вистинска вредност само кога е споделен. Под сводовите на Осоговските планини ние не сме само соседи по случајност, туку партнери по избор. Партнери што свесно и одговорно одлучуваат својата иднија да ја градат заедно. Да, ние сме различни и засебни, но во исто време нашите сограѓани имаат исти потреби, делат исти надежи, имаат исти очекувања за подобра сегашност и посигурна просперитетна иднина. Во тој дух, денеска разговараме за конкретни насоки на соработка и за заедничко заокружување на меморандумот за соработка, како жива, отворена и динамична рамка за идни проекти во областа на економскиот развој, инфраструктурата, културата, образованието, туризмот и прекограничните иницијативи. Нашата определба е јасна. Овој документ да биде плод на заедничка мисла, усогласен пристап и споделена визија, но и цврста основа за покренување на иницијатива за збратимување на нашите два града. Ова моје обраќање е и јасна порака до јавноста, дека со отворен диалог, меѓусебна доверба и одговорен институционален пристап можеме да изградиме модел на соработка што ќе донесе реални и видливи придобивки за граѓаните од двете страни на границата. Нека овој ден биде уште еден доказ дека кога се работи со добра волја, почит и пријателство, секогаш се отвара простор за нови можности и за заеднички напредок. Веруваме дека ова е почеток на едно ново и значено поглавје во кое формалните рамки ќе се исполнат со вистинска содржина, а партнерството ќе се мери преку конкретни дела и резултати. Нашата желба и пределба се јасни, можностите ни се големи, очекувањата се реални, а придобивките можеме да ги создадеме и се пред нас. Сега најважно е со заедничка волја, искрен пристап и посветена работа да ги претвориме тие можности во реалност. За доброто за нашите граѓани, за еднината на нашите заедници и најважно за продлабочување на пријателството и довербата помеѓу нашите градови. Ова го правиме со почит кон минатото, со одговорност кон сегашноста, но најмногу со силна верба во еднината на нашите два народи. Историјата не научи дека и во тешки, но и во добри времења сме знаеле да си подадеме рака, да си помогнеме и да покажеме човечност и солидарност. На самиот крај, дозволете ми да упатам искрена и топла покана за следната заедничка средба во Крива Паланка, каде што ќе продолжиме да градиме нови мостови на пријателство, соработка и заеднички развој. Затоа што пријателството помеѓу Крива Паланка и Кюстендил е мост што го градиме денес, а ќе го поминуваат следните генерации. Ви благодарам за вниманието, да сте живи и здрави и нека е вечно пријателството помеѓу двата градови. Благодаря, господин кмете. Господин Тарасов. Уважаеми господин Митковски, кмет на община Крива Паланка, уважаеми господин Трајковски, председател на Общински съвет Крива Паланка, уважаеми господин Велинов, председател на Общински съвет Кюстендил, уважаеми общински съветници от Крива Паланка, Република Северна Македония, уважаеми колеги от Общински съвет Кюстендил, скъпи съграждани, журналисти, за мен е удоволствие да ви приветствам в нашия хилядолетен град, овощната градина на България, градът на Владимир Димитров Майстора.
Аз ще бъда по-кратък от колегите в изложението. Това, което бих желал да кажа е следното. Ние сме две общини, които ги дели една граница, но ги свързва отношението между хората. Две общини, пример за приятелство, пример за добросъседство, добър пример за политиците на високо ниво. Две общини, партньори в сферата на трансграничните проекти, които проекти сближават обикновения човек, които създават добри условия за живот на обикновения човек, който живее на територията на двете общини. Заедно сме в процес на създаване на общ туристически продукт. По един от проектите създаваме общ туристически продукт, така че туристите, които ходят в Крива Паланка, която беше културна столица на Република Северна Македония за миналата година, ако не ме лъже паметта, за 24-та, да, ще могат тези туристи да ходят, да видят какво се предлага в Кюстендил, както и обратното. Ще имаме общ туристически продукт, който бъде излъчен и по медии. Заедно сме в този процес и заедно създаваме бъдеще за нашите две общини. И днешното заседание е естествено продължение на това, което се случи миналата година. Миналата година, за първи път от доста години, свещениците от православните свещеници от страна на Република Северна Македония и от страна на Република България служиха заедно и службата първата беше именно в Кюстендил. Сега дойде ред общинските съвети и ние като кметове да заседаваме отново тук в Кюстендил. И това не е случайно. Защото да се запитаме, кой е най-близко до хората? Това е вярата, религията, православието, нашите свещеници. И кои са другите хора, които са най-близко до хората? Вие, общинските съветници, кметовете на малки населени места и ние, кметовете на общини. И тези два стълба са основополагащи в една държава, в една православна държава. Религията, вярата, местната власт, това са устоите на една държава, за да бъде здрава. Защото какво е едно тяло, какво е една глава без здрави крака, без здраво тяло? А какво се изисква? Трябва да има здрав гръбнак. Вярата и общините, ние сме гръбнака. Защото това е изискването една глава да седи гордо изправена, да има здрав гръбнак. А за да бъде здрав гръбнак, знаете ли какво се изисква? Изисква се достоинство. И всички вие го имате. Благодаря ви за това, че имаме възможност да сме домакини на тази среща и с удоволствие ще върнем визитата. Смятам, че освен сферата на туризма, освен сферата на културата, сферата на образованието, където вече имаме първи стъпки направени благодарение на една от детските ни градини, смятам, че може да имаме и доста ползи като общини от двете страни на една граница и в сферата на икономическото сътрудничество, с което трябва да продължим и да надграждаме. И нещо, което е изключително важно, и го анонсирах, когато бях на среща при господин Митковски в Крива Паланка и с председателите на общинските съвети от двете страни, правихме подготовката за тази среща. Съвместно спечелихме и проект по програма ЕСПОН, свързана с измерване на ползите от бъдещия коридор номер 8. Защото за някой коридор 8 е геополитика, за други е бизнес, за нас е бъдеще. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Атанасов. Уважаеми колеги, събрали сме се днес, за да обсъдим именно проектите, които се реализират заедно от двете общини, нашата заинтересованост за бъдеща работа и разбира се, ще се пусне едно кратко експозе на проекта ЕСПОН, който е свързан с Cross Border Also Go Service Mobility and Organizational Corridor номер 8, т.е. организационните работи на коридор номер 8 и това какви ще са плюсовете за нашите две общини. Да пуснем презентацията, господин Дочев. Насладете се, колеги. Къде ще бъде презентацията? Ще го намаля.
Добре дошли от мене, казвам се Николай Дочев и съм заместник кмет на община Кюстендил. Извинявам се, бихте ли угасили, колеги, лампите от този ред, за да се вижда по-добре? След всички думи, които казаха и председателите на общинските съвети и кметовете на двете ни общини, аз ще ви направя една кратка презентация, която до голяма степен е обобщение на казаното до тук и търсенето да поставим на една основа систематизирано потенциала, който дава коридор 8. Както разбрахте от кмета, заедно двете общини кандидатствахме по програма ЕСПОН и спечелихме проектното предложение, което предвижда изработването на няколко документа в следващата презентация ще видите. Това, което ни радва, е, че нашето проектно предложение на две общини тук по границата беше предпочетено за финансиране заедно с още 5 проекта сред доста голям брой кандидати. Над 50 кандидата, като за да се види отношението на Европейската комисия към значението на коридор 8 и към значението на позитивите от големите проекти за общините, т.е. за нас хората, за нас е гордост да ви кажем, че бяхме предпочетени пред проекти на градове като Виена и Будапеща за финансиране. Какво представлява програма ЕСПОН? Програмата е финансирана от Европейския съюз и предоставя научно обосновани анализи и данни за подпомагане на политиките за териториално развитие. Това, за което говорим в момента. Основните характеристики подкрепя разработването на политики на европейско, национално и местно ниво, предоставя териториални анализи, данни, карти, подпомага публичните власти при стратегическото планиране. Това, което правим ние заедно. Насърчава устойчивото развитие на регионите. Целите на програмата са да предоставя инструменти за сравнение между региони и градове, подобрява разбирането за териториалните тенденции в Европа, подпомага по този начин и кохезионната политика на Европейския съюз, подпомага вземането на решения, устойчивото и балансирано развитие на териториите. Участват 27 държави членки на Европейския съюз и 4 партньорски държави – Исландия, Лихтенщайн, Норвегия и Швейцария. Тематичните приоритети са климатично неутрални територии, управление на нови географии, устойчиви кризи на териториите, европейски територии в глобални взаимодействия, живеене, работа и пътуване през граници, за което и ние говорим, перспективи за всички хора и места, интелигентна свързаност. СПОН предлага целеви анализи, разработвани по инициатива на публични институции, отговарят на конкретни политически нужди, предоставят аналитична подкрепа за политики и инвестиции, създават нови знания за конкретни територии. Нашият проект е такъв тип целеви анализ. Проектът е наречен Космо 8, което е абревиатура от ОСОГОВО, услуги и свързаност и трансгранично сътрудничество, обърнато на английски език. Нашият проект представлява трансграничен анализ, насочен към развитие на функционалното пространство между Кюстендил и Крива Паланка. Подобряване на достъпа до услуги, подобряване на мобилността, засилване на трансгранично сътрудничество. Партньорството между Кюстендил и Крива Паланка е установено чрез подписване на споразумение за сътрудничество между заинтересованите страни за изпълнение на настоящия анализ по програмата. Подписахме го на 19 февруари.
Териториалния обхват. Проектът обхваща трансграничния регион между Югозападна България и Североизточна Северна Македония. Характеристики на региона: планински и периферен район, разпръснати населени места, ниска гъстота на населението, демографски спад и миграция, ограничен достъп до ключови услуги. Основните предизвикателства са следните: ограничена транспортна свързаност, недостатъчен достъп до здравни и образователни услуги, икономическа периферност, демографски спад, ограничени възможности за трудова заетост. В същото време регионът има значителен потенциал за развитие. Стратегическо значение на Коридор 8. Коридор 8 е ключова транспортна ос, знаете, свързваща Адриатическо море, Балканите с Черно море. Очакваните ефекти са подобрена транспортна достъпност, увеличени икономически връзки, развитие на туризма, стимулиране на трансгранична търговия. Проектът анализира бъдещето взаимодействие на тези инфраструктурни подобрения. Основни дейности са анализ на достъпността до услуги, анализ на мобилността и ежедневните пътувания, идентифициране на трансгранични функционални връзки, анализ на икономическите взаимодействия, анализ на цифровата инфраструктура и оценка на институционалното сътрудничество тук между нас, Кюстендил и Крива Паланка. Очакваните резултати са аналитични доклади, ГИС карти и териториални индикатори, анализ на мобилността и достъпността, сценарии за развитие до 2300 и 2040 година, препоръки за политики и инвестиции. Ползите от проекта: развитие на туризма и местната икономика, стратегическо планиране на общините, подготовка на бъдещи проекти по Интеррег, развитие на транспортната и цифровата свързаност, подобряване на достъпа до услуги. Значението на трансгранично сътрудничество: проектът ще допринесе за по-добра координация между институциите, развитие на трансграничните услуги, съвместни инициативи и проекти, устойчиво развитие на региона. Проектът създава стратегическа основа за по-добра трансгранична интеграция, устойчиво развитие на региона, подобрена мобилност и достъп до услуги, развитие на икономическите връзки между България и Северна Македония в по-голям мащаб и план. На практика, чрез този проект, ние искаме да сложим на хартия ползите за двете общини в един, как да кажа, ясно разписан и човешки план от реализирането на един голям и мащабен проект и по този начин да държим необходимостта, доколкото можем, разбира се, от изграждането на този коридор пред на ниво двете ни държави, на ниво европейски институции. Затова и в началото споменах, че този проект е един от 6 финансирани, което показва, че Европейския съюз отдава много голямо значение на него. Ако имате въпроси, заповядайте. Така, аз предлагам въпросите да ги оставим накрая като един диалог между всички общински съветници. Основното, което ще се случи от тук насетне с днешната ни първа среща е да вървим в насока за побратимяване на двата града, с което да покажем именно намеренията ни за бъдещо така добросъседско и приятелско развитие. Коментирайки организирането на днешната среща, споменахме и дискусия относно Голеш. Голеш е така един празник, който е бил така център на народа от двете страни на границата, както и нашите приятели от Република Сърбия. Там се събирали именно България, Македония и Сърбия и хората оттам. В последните години е понамаляло
да кажем, последните 15 на години е понамаляло участието на България. Последните 2-3 години ние подобрихме всячески пътя до Голеш. Та идеята, която имахме с кметовете, е тази година и годините за напред да започнем така една по-широка кампания за рекламата на този събор и да може нашите съграждани така да вземат активно участие в него, да подобрявайки своите приятелски взаимоотношения, защото всичките запознати, че както хората от Македония, така и българите имат роднини от двете страни на границата, имат много добри приятелски взаимоотношения. Говорихме, че би било хубаво тези срещи да се станат все по-често и между двата общински съвета, както и между нашите съграждани. Тук е момента, нали, и евентуално да се обсъдат подписването на споразумения и актове, които ще подпомогнат развитието на двата града и двете общини и техните добри взаимоотношения от гледна точка на бъдещето. Нали, като от тук слагаме първия камък, а от там насетне ще градиме къщата за нашите добри приятелски взаимоотношения. Аз предлагам да преминем в една така по-свободна среда. Въпроси от всички общински съветници, който желая, да преминем в дискусионен формат. Колеги, думата е ваша. Господин Христо Христов. Чуваме ли се? Уважаеми господа председатели на общински съвети, уважаеми кметове, уважаеми колеги от Крива Паланка, уважаеми журналисти, добре дошли в град Кюстендил. Господин Атанасов, кмета на град Кюстендил, каза, че тази среща би трябвало да бъде пример за политиците на по-високо ниво. Би трябвало да е така, просто една корекция от моя страна. Политиците с по-високи постове. Нивото не знам дали им е високо, но би трябвало да се получат от тази среща и дано тона между двете държави бъде занапред по-добър. И благодаря още веднъж, че сме заедно на тази среща. Благодаря ви, господин Христов. Други желаещи? Тања Дејановска-Митровска. Добар ден и од мене, почитувани председатели на општинските совети на Кюстендил и на Крива Паланка, почитувани градоначалници на градовите Кюстендил и Крива Паланка, почитуван заменик градоначалник на градот Кюстендил, почитувани советници од општина Кюстендил и Крива Паланка, почитувани представници од администрацијата, добар ден. Јас сум Тања Дејановска-Митровска, представник од Советот на општина Крива Паланка од советничката група на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Денеска сакам да ја поздравам оваа средба и оваа иницијатива од нашите градоначалници и сакам да посакам многу успех и многу добри проекти кои што ќе ги направат нашите граѓани многу посрекни и многу позближени. Денеска за близината помеѓу нашите градови и нашите народи зборува и тоа што денеска на оваа средба нас не ни треба преведувач за да ние се разбереме. Тоа кажува дека ние уназад години и години сме соработувале, сме биле блиски, ние взаемно се разбираме и взаемно се почитуваме. Нашите поврзаности економски, културни, туристички зборуваат се многу истакнати со тоа што нашите народи постојано ги поминуваат границата, одат едни кон други и ги гледаат успесите и напредувањата во двата града и мислам дека треба да работиме на тоа поле, многу повеќе да ги зајакнеме и нашите општини, но и да ги зближиме нашите граѓани и на економско поле, да направиме релации кои што етеки имаат бенефит граѓаните, меѓутоа и културата и туризмот да не ги запоставиме. Она што сакам да го кажам дека негувањето на пријателството помеѓу соседите е многу значено, зборува и тоа што ние лани имавме една елементарна непогода, каде што можам да кажам дека градот Кюстендил и градоначалникот на градот беа едни од првите кои што најмногу
ни помогнаа и за тоа, верувајте, ние сме ви бескрено благодарни и тоа навистина го цениме и секако во секој момент и во секое време сме тука да го развиваме и поддржуваме нашето пријателство. И за крај сакам уште еднаш да посакам успех и на целата работна група и во понатака која ќе ги прошируваме односите во делот на економската и туристичката соработка, меѓутоа да посакам успех и на реализација на овој коридор 8 кој секако е многу значаен и кој што многу во иднина ќе остави голем печат за развој на градовите и поврзување помеѓу нашите држави и градови. Благодарам. Благодарам, Тања. Повелете. Колега Александар Ангелов. Микрофонот само ќе. Добар ден и од мене. Јас сакам да ги поздравам градоначалниците на општина Крива Паланка и општина Ќустендил, председателите на совет, колегите советници, останати присутни представници на институции, на медиуми. Јас сум Александар Ангелов, координатор на советничката група на ВМРО ДПМН. Значи, ја поздравуваме оваа иницијатива. Ова е многу убава работа, да имаме што подобра комуникација, соработка помеѓу двете општини, соседни, бидејќи не само што сме географски блиско и поврзани, значи имаме култура, историја, традиција. Значи, овие средби, овие настани можат само да ги подобриме работите во двете општини. Ние како представници, значи, на граѓаните, избрани во Советот и градоначалниците, сме тие кои треба да покажеме како пример дека ќе се дружиме, ќе соработуваме, ќе покренуваме иницијативи, ќе изработуваме проекти во различни области, во културата, во спортот, во туризмот. Јас порано работев во културата, соработував тука со Ќустендил, еве и колегата Иван Андонов, со него имаме многу добри соработки. Значи, правевме, значи, многу настани, убаво е, значи, да се направат средби на ниво на институции, да си ги разменат програмите, да видат кој каде може да учествува. Се сеќавам, еден период имаше тука, знам дека кај вас имате институт за овоштарство, имаше предавања во Крива Паланка, значи, голем број луѓе присуствуваа на тие настани, тоа беа убави работи, може да оствариме контакти во областа на невладиниот сектор, на здруженијата како риболовни здруженија. Значи, голем дел од луѓе доаѓаат тука во Бугарија на риболов, на струма, така да оваа соработка, оваа иницијатива е за поздравување. Ние како два града да бидеме пример, да ги потикнеме луѓето меѓу себе што повеќе да се дружат, да произлегуваат од овие средби повеќе проекти, а ние сме тие како представници кои што ќе даваме подршка на целата на сите активности и ќе бидеме за пример. Уште еднаш се заблагодарувам за топлото гостопримство и посакувам успех и тука сме се што треба да помогнеме. Благодарам. Благодарам, колега Рангелов. Дали некој друг бара збор? Не виждам други желаещи, тоест... Колегата Владко Ристовски. Да, благодарам. Јас сум Владко Ристовски, член на Советот на општина Крива Паланка, почитувани градоначалници на двете општини, почитувани председатели на советите на општина Ќустендил и на општина Крива Паланка, почитуван заменик градоначалник на општина Ќустендил, почитувани членови на Советот на општина Ќустендил и на Советот на општина Крива Паланка, почитувани представници на администрациите на двете општини, почитувани медиуми, почитувани дами и господа. Ми представува особена чест што денес учествувам на оваа заедничка средба помеѓу советите на општина Крива Паланка и општина Ќустендил. Средба која не е само символична, туку има и потенцијал да донесе конкретни резултати и трајни придобивки за нашите сограѓани. Нашите две општини се природни партнери. Географската близина, заедничките интереси и сличните развојни предизвици создаваат силна основа за унапредување на пограничната соработка, особено преку заеднички проекти поддржани од европски и регионални фондови. Верувам дека фокусот на идната соработка треба да биде насочен кон неколку клучни области. Развојот на локалната инфраструктура, потикнување на економската соработка и туризмот, заеднички културни и спортски настани, како и размена на искуства во работењето на советите и на локалната администрација. Токму преку вакви конкретни активности, соработката добива вистинска смисла и видливи резултати.
Особено важно е што ваквите иницијативи ја зајакнуваат улогата на советите како носители на идеи, надзор и визија на локалниот развој. Независно од политичката припадност, нашата заедничка обврска е да создадеме услови за подобар квалитет на живот на граѓаните од двете страни на границата. Оваа средба ја гледам како почеток, но и како продолжение на една подлабока, системска соработка која ќе резултира на конкретни заеднички проекти, јасни рокови и мерливи резултати. Дозволете ми да се заблагодарам за можноста за диалог и партнерство. Убеден сум дека со взаемна почит, отвореност и јасна визија, општина Крива Паланка и општина Кюстендил може да бидат пример за успешна погранична соработка. Благодарам. Благодарам, колега Ристовски. Дали друг ба разбор? Господин Валентин Рашев. Добър ден на всички, казвам се Валентин Рашев и съм общински съветник от гражданска листа Зелените. Мандат 23-27 година. Искам да приветствам с добре дошли колегите от Общински съвет Крива Паланка, господин кмет, господин председател, господин Велинов, господин Атанасов, гости, администрацията, както и медиите. Според мен трансграничното сътрудничество и проектите, които предстои да се разработят и тепърва в следващия програмен период, ще дадат голям тласък за икономическото развитие на двата региона и според мен фокусът трябва да бъде в малкия и средния бизнес. И когато има съвместно проектиране и съвместна работа между фирми в частния сектор, това би дал по-голям тласък и разкриване на нови работни места. Като географско положение и двата региона се намират в планински регион, като част от тези проекти също може да бъдат фокусирани върху опазване на околната среда, както и върху транспортната свързаност, разбира се, предстоящия коридор номер 8. Благодаря, че сте част от това събитие и че даваме един добър пример и също така ще работим съвместно. Вярвам, че искам да споделя още и, че община Кюстендил предприе действия като проектиране на индустриалната зона. Това е така една гордост, поне лично за мен и вярвам, че за всички, които взеха участие в това нещо и това ще даде възможност да изпъкне региона и ще даде много добър пример и вярвам, че ще стане. Това е. Благодаря. Благодаря ви, господин Рашев. Госпожа Цветомира Маринова. Да, добър ден и от мен. Уважаеми господин Атанасов, уважаеми господин Велинов, уважаеми председател на Общинския съвет в община Крива Паланка, уважаеми кмет на община Крива Паланка, колеги, общински съветници от община Кюстендил и от Крива Паланка. Казвам се Цветомира Маринова, аз съм общински съветник и съм много радостна, че тази среща вече се състоя. Още отвънка така имах малко време да си поговорим с колегите общински съветници и аз вярвам, че ние ще успеем да направим много проекти, които ще са в полза на нашите общности и наистина има какво да направим и ще го направим с лекота. Поздравявам ви и аз с добре дошли и пожелавам успех на всички проекти, с които се захванем. Благодаря ви, госпожо Маринова. Други желащи за изказване? Не виждам, но ще дадем тогава на кметовете за заключителни думи. Господин Атанасов. Здравейте отново от мен. Така от изказването, което направи колегата, ми дойде една много добра идея и моето предложение, след като направим и заседанието при вас, през това време вече ще видим стратегическите документи как ще върват, да организираме една среща, която среща да бъде, ние сме готови да я домакинстваме по
различни отрасли. Какво имам предвид? Идеята за ловно-рибарското дружество беше много добра. Може да направим среща на двете, да направим една обща среща под формата на неформална, така забравих точно как се нарича сбирката, но да събереме ловно-рибарските дружества от двете страни ръководствата, да събереме от наша страна, примерно Асоциация на индустриалния капитал, Търговско-промишлената палата, от ваша страна, вашите работодателски организации, които са, да им направим на същата среща, да ги събереме заедно. Да събереме, ние имаме сдружение по туризъм, предполагам, че и при вас има на ресторантьори някакво сдружение, нали, да ги събереме туризма от двете страни, бизнеса заедно, да събереме директорите на образователни институции, нашите директори на детски градини, на училища, заедно с вашите директори на детски училища, на градини и на училища, както и нещо, което е изключително важно, читалищата в сферата на културата, да ги събереме всички на едно място, да могат в неформална обстановка да разменят идеи. Тук ще изникне идея и как да си сътрудничат и да работят заедно. И по този начин мисля, че ще направим сближаването още по-лесно, като ще може да интегрираме и образование, и култура, и изкуство, и разбира се, лов и риболов, нещо, което е изключително важно, както и бизнеса. Така че, мисля, че по този начин, ако набележим една такава среща след следващото заседание, мисля, че ще бъде изключително полезна и ще доведе до едно реално сближаване и обмяна на идеи. Модерно му ще направим едно working space пространство, където да могат да обменят идеите. Това ми е предложението. Нетворкинг, точно. Колеги, не виждам други заявки за изказвания от страна на общински съветници след изказването на господин Атанасов. Господин Митковски. Ке ми дозволите най-прем да го изкажа моето лично задоволство по однос на сите дискусии на советниците от двете страни, затоа што очигледно ја имаме разберено пораката и целта на денешната стрема, вклучително и на сите претходни наши заеднички состаноци и средби, а тоа е на нова визија која што најверојатно излегува од рамките на локалните самоуправи, преку која што нова визија имаме примарна цел во следниот период, преку сето она што го креираме како наши заеднички иницијативи, мерки и активности, примарна цел да има јакнењето на локалните економии од двете страни на границата, а од друга страна и да ги сближуваме по сите основи и двата народи. Ќе искористам тука можноста и да го искажам и моето задоволство по однос на, колку што можам да се сетам, подолг временски период кога го спомнувам и кога на тема е меѓународниот собер Голеш, кој што го организираме традиционално секоја година на 12 јули. Подолг временски период од она што ги имам како информации, од страна на бугарската страна не присуствуваше ниту еден кмет, а веќе со превземањето на мојот колега Огнен, на некој начин таа иницијатива почнуваме да ја заживуваме и со присуството на трите градоначалници од трите страни на државите испраќаме силна, јасна порака помеѓу самите народи. Кога сме кај Голеш, сакам да потенцирам дека тука треба да размислуваме во насока самиот тој настан, кој што е од верски карактер, да го продолбочиме и со соодветна културна програма која што може да се случува секоја година согласно тоа која општина е домаќин и организатор на самата средба. На времето, јас не се сеќавам искрено, бидејќи со повозраст сум многу помал, но ми имаат пренесувано моите повозрастни сограѓани дека се одржувале некои средби од културен карактер и спортски карактер, кои што ги имаат нарекувано свиждање. Сметам дека треба конкретно да размислиме и ако 12 јули биде како термин кој што треба да го организираме ова година домаќин е Крива Паланка, да размислиме
таа недела Крива Паланка да биде домаќин на едни културни спортски надпревари помеѓу трите општини, во кој што ќе креираме заедничка програма и една манифестација која што ќе се одржува во рамките на една недела. Тоа сметам дека е конкретна активност која што треба во рамки на работни групи да ја разработиме и еве нека биде иницијатива која што можеме веќе од оваа година да ја реализираме на терен. Уважаеми колеги, аз давам думата на колегата Трайковски, за да може да закрие днешното така събрание, днешната приятелска среща, за да може, закривайки той, да открие следващата. Благодарам, колега Велинов. Почитувани градоначалници, почитуван колега Велинов, почитувани советници, мене ми е особено драго што имаме една продуктивна и корисна брейнсторминг сесија тука, на ова заедничка седница на советите од двете општини. И ми е навистина драго што има безброј иницијативи, безброј предлози и идеи. И едно сакам да кажам дека ова нема да застане тука, туку ова ќе продолжи, за да може да се и глорифицира и за да може и да се исполни. За крај сакам да ви се заблагодарам на сите. Сакам да ги поздравам колегите од Советот на општина Кюстендил и да ви посакам успешна работа. Во знак на идното пријателство, во знак на идната дружба, доставивме еден мал подарок до ваша страна од општина Крива Паланка во знак на сеќавање. Исто така би искористил оваа прилика да доделам исто така скромни подароци на мојот колега председателот на Советот господинот Димитар Велинов и на заменикот градоначалник господинот Николај Дочев. А отпосле ќе го оставам, за да ја на крај нашиот градоначалник ќе затвори, да може и тој да го додели меморандумот. Да, може, ајде на меморандум. Това ще градоначалника ме подсети за подписване в бъдеще на меморандум между двата града за добро сътрудничество. Така че нали, ще се работи в тази насока, ще се предложи от двете страни определени точки, които ще бъдат обсъдени от двата общински съвета. Когато излезат с решение общинските съвети за подписване на меморандума, ще удостоиме кметовете с тази чест да го подпишат и в последствие това ще е поредната стъпка за повредимяване на двата града. Така че, колеги, Атанасов иска и то още една секунда. Свърши. Това е в рубриката Хумор, сатира и забава. Това, което предложи господин Митковски, за да надградиме събора в Голеш с културни и спортни мероприятия, е много добра идея и аз така даже давам за пример в моя кабинет всичките фотографии, които са на девойки от Босилеград с носи и така нататък, и което показва, че сме много еднакви, защото и нашите носи са идентични. Затова си мисля, че за събора Голеш, ако се направи една фотоизложба на фестивали, бит, култура, традиции, просто ще се види, че и от трите страни на границата сме едни и същи хора. И че сме идентични, това ще ни сближи. Така че нали, те самите работни групи, които ще излъчим, ще решат, но имам конкретно предложение да направим една фотоизложба хубаво и ще видите колко много неща са еднакви. Благодаря, господин кмете. Ами? Да. За меморандума това ще премина. Ето. Така, уважаеми колеги, закривам днешното заседание. След всичките хубави думи и искам да ви поканя на един коктейл отвън. Благодаря. А после на разходка. Да почнем я правилно.